Добър вечер, дами и господа, вие сте с новините на ETV на 24 юли. В началото вижте по-важното от деня накратко. 69-годишен мъж загина при пожар в село Стойково. Хасковски депутати от различни политически сили са били блокирани в парламента по време на безредиците. Паркинг и информационна система ще бъдат изградени на Димитровградския пазар. Годишен мъж загина при пожар в село Стойково днес. Мъжът запалил сухи треви в собствения си двор и издъхнал в пламъците. Преди 2 години той е бил глобен от пожарната с 250 лева заради неправомерно палене на сухи треви. Сигнала за пожара подал съсед на запалената от дядото градина. На мястото дошла и кметицата на селото Василка Ангелова. Обадиме ме се по телефона, че е станал малък пожар уж, тук близо до крайната къща, и аз дойдах веднага, обадихме се на пожарната и видях, че пожара вече офана доста голяма част. Тук е единия парцел, насам другия парцел, и просто беше вече се разраснал много. Дойде пожарната и почна да гасат пожара. И търсихме човека да намерим. Съпругата на Петър му направила забележка да не пали треви в топлото и ветровито време, но той не я послушал. Именно тя се натъкнала на трупа. Петър е паднал на метри от зелена царевица, която не е засегната от огъня. Тя го е видяла, че той се намира тук в тая част, и тръгна вече да види дали е насам, дали е излезнал от нивата. И по едно време я чух, когато плачеше, и като дойдах, той беше обгорял, вече беше свършил. Изгорели са 3 двора. Пламъците са спрени от 2 пожарни до стените на къщите. Преди 2 години Петър е бил глобен с 250 лева от пожарната, защото подпалил суха трева в селото, която бе кметицата поръчала да окоси. Вижте какво е казал подпалвачът тогава пред журналисти. Трябва да се почисти за той. Е, това не може да... Това е много малко и не може да вземе със сила. Не се ли притесняваш, че огън не може да прехвърли от пътя? А, прехвърляй го ти. Вземе една... Хвърляй там, да ще мине. Не виж, то е всичко дребно и зелено. Не може... Нали знаеш, че е забранено да се пали на открит огън? Той беше забранен. Съселените му го описват като трудолюбив и свестен човек, но една от слабостите му била да изгаря всички събрани буклуци и сухи треви. Това е довело и до смъртта му. Тялото е откарано за аутопсия. Петър има 2 сина, които са съкрушени от трагедията. Масов бой заради жена се е разразил в Свиленград с нощи, съобщиха от прес-центъра на МВР в Хасково. Скандалът избухнал между съседи, но в последствие в прераснал до бой, от който няма пострадали. Полицаите от регионално управление Свиленград арестували 9 души, на които са съставени протоколи за предупреждение, както и 9 акта за нарушение на реда. Още 2 мъже на 30 и на 31 години са задържани за 24 часа. Хасковският депутат от БСП Жара Пенева се намирала в обсъденият автобус пред парламента при снощните протести в столицата. В него са били още нейни колеги и 3 министри от правителството на Пламен Орешарски. До 5 часа в Народното събрание бил и друг депутат от Хасково, Делян Добрев от ГЕРБ. При опит на жандармерията да изведе от зоната на парламента хората на властта, пострадаха 10 протестиращи. Попречили с телата си охраняваният от тежко въоръжени полицаи и жандармеристи ВИП кортеж. Бях в автобуса, чувах камъните по стъклата и виждах озлобените лица. Не се страхувах за себе си, страхувам се за България. Така коментира с нощните ексцесии пред сградата на Народното събрание депутатът от БСП Жара Пенева. По-скоро се страхувах от това, което става навън. Защото за мен е безумие това хвърляне пред автобуса. Това нахвърляне срещу полицаите с цел да ги провокират, защото те даже не бяха въоръжени. Бяха само с каски и защитове. Нямаха нито палки и нищо, с което могат да причинят на някакво нещо. По-скоро ми беше ангажирано цялото съзнание на там какво и защо се случва това и защо тези хора до такава степен обяха и озаряха. А според вас защо се случи? Ами вижте, при всички положения, пак казвам, това не е мирният протест, който тръгна в началото, който действително си беше спонтанен. Хората имаха някакви искания. Започнахме сайте Майя Манолова. Неколкократно прави срещи с граждански организации, не било и протестиращи във връзка с исканията, и част от тях бяха дори
удовлетворени и узаконени вече. Но сега се най-вероятно, не най-вероятно, но сигурност има някой, който стои за тези провокации и който цели да окървави мирния протест. Мирните хора, които в никакъв случай не целят подобен иск протестации. Да, точно така, блъскай, точно така, давай, блъскай, блъскай, блъскай да те снимам. Жара Пенева е убедена, че протестиращите умишлено са търсили сблъсък, носейки със себе си камъни. Другия депутат от Хасково, Гален Монев от Атака, който по това време не е бил в парламента, бе категоричен, че протестите са организирани от ГЕРБ. Депутатът от ГЕРБ Делян Добрев също е бил блокиран в парламента до 5 часа сутринта. Според него това, което се е случило, е безпрецедентно. Той категорично отрече отправените обвинения, че ГЕРБ стои зад протестите. Не говорим въобще да бъдат платени Атака. Най-малкото трябва да говори за платени демонстранти, защото всички сме свидетели, как и на национална телевизия направиха разследване, в което поканахме там до 5 часа, докато протеста не приключи. Самите ние депутатите от ГЕРБ си тръгнахме сами, докато колегите от БСП, ДПС и Атака правиха два опита да минат през тълпата. Първият е успешен, вторият е успешен към 2.30. Знаете, че към 10.30 те опитаха с автобус. Въпреки, че ние се опитахме да ги убедим, че това не е добра идея. Разбира се, това предизвика реакция на протестиращите и се стигна до разправи между протестиращи и между полицаи, което е много жалко на 40-ти ден от началото на протестите. Както виждаме обаче, това не кара управляващи да слушат опозицията точно обратно, не опозицията дори от протестиращите точно обратно. Те всякак си се опитват да омаловажат протестите. Добрев бе категоричен, че спасението на държавата се корени в предсрочни избори. Според него настоящия парламент е с изчерпан кредит на доверие и то още преди месец. Двама хасковли тръгнаха в 3 часа през нощта, за да подкрепят протестите в столицата. Провокирани от случващото се пред парламента, те пристигнали на жълтите павета в ранни зори. Ето какво разказаха след завръщането си в Хасково в късния следобед. Валери Райков и Йордан Гунчев гледали с нощните събития пред телевизора. Виждайки ексцесиите пред парламента, решили, че трябва да тръгнат за столицата, за да подкрепят протестиращите. Очакванията на двамата били, че правителството ще падне. Решихме спонтанно с моя приятел да отидем в София да подкрепим протестиращите. Мисля, че това е нещо, което трябва да направи всеки истински българин в България. С каква нагласа отидахте там? Да сваляте правителството или? Искахме да помогнем на протестиращите да удържат парламента, ако може до сутринта, като се надявахме, че вътре депутатите и министрите ще подадат оставка, което е най-нормалното, което трябва да направят, но за пореден път доказах, че те не са достойни да управляват. Единствено само с нагласа да удържим депутатите в парламента. Случи ли се това? Не. Просто ги изтървахме, тръгнахме късно. Тази вечер обаче не очаквали нещо да се случи, затова в късния следобед Валери и Йордан се прибраха в Хасково, но са готови отново да тръгнат към жълтите павета. Ние сме решени това правителство, че трябва да се отиде и да има едни честни избори, при нов изборен закон, с нови правила. Искаме най-накрая да дойдат едни честни и достойни хора да управляват тази държава. Нека това правителство да се отиде,
нека има нови избори, нека да има след тях нови избори и след тях нека да има и нови избори. Просто това е демокрацията. Валерий Йордан не иска да остават безучастни на случващото се и се надяват повече хора от провинцията да ги последват. Мнозинството от Хасковли подкрепят протестите в София и имат желание да изразят недоволството си срещу правителството на Пламен Орешарски, показа проверка на ЕТВ. С нощните събития в София силно са развълнували Хасковли. Мнозинството от тях изказаха подкрепата си към протестиращите. Липсата на средства обаче спира голяма част от тях да отидат пред Народното събрание. Подкрепям ги, да. Защо и бихте ли тръгнали към София, за да ги подкрепят? Бих тръгнала, но няма с какво. Бихте ли отишли там да ги подкрепите и защо ги подкрепите? Не, възможно си бих отшел, да. Въздържам се. Разбира се, че ги подкрепяме. Крайно време да си отиват. Бихте ли отишли до София, за да ги подкрепите? Да, но нямам време просто. Да ги подкрепяме. Винаги. Мразите, бързи комунисти. Имаше и хора, които осъдиха действията на протестиращите и смятат, че в Хасковски регион се е усетила положителна промяна от управлението на Пламен Орешарски. Не, това е срамота. Това е вандалщина. Вандалщина. Не. Защо? Защо България не е сам София. Както виждат, в Хасково никой не протестира. В големите градове почти никой, освен Пловдив и София, абсолютно не ги подкрепям и мисля, че са неправилни. Може би по-често трябва да попитате в провинцията по-добре ли се чувстват преди изборите или сега. Аз мисля, че поне перспективите са малко по-добри. Липсата на протести в Хасково хората обясняват с това, че градът е малък, а сезонът е отпускарски. Министерският съвет реши днес да прехвърли безвъзмездно собствеността върху обществената баня в минерални бани на общината. Това съобщиха от правителствената информационна служба. Балнеолечебницата е с застроена плаж от 714 квадратни метра на един етаж с масивна конструкция и бетонов басейн с височина 90 см за събиране и охлаждане на минерална вода. Застроената му плаж е 133 квадратни метра. Имотът е необходим за община минерални бани с цел задоволяване на обществено полезни нужди на общината. Близо 300 000 евро европейски средства ще бъдат вложени в изграждането на паркинг и информационна система на Димитровградския пазар. Средствата са по трансгранична програма. Договорът вече е подписан от кмета Иво Димов. Сумата ще бъде отпусната по линия на програмата за трансгранично сътрудничество България-Турция. Общата стойност на проекта е 560 300 евро, като водещ партньор е община Димитровград, а другия партньор е община Узюн-Къпру, Турция. Предвидено е изграждането на един паркинг, който е в непосредствена близост до неделния пазар. Знаете, там петък, събота и неделя трафика е огромен, близо 15 000 автомобила влизат на територията на община Димитровград и има наистина сериозна нужда от още един такъв паркинг. Общата площ на паркинга е близо 4 декара, като е предвидено да има паркоместа за 86 автомобила, 6 автобуса и 9 камиона. Интерес за гражданите ще представляват и двете информационни климатизирани кабинки, които също ще бъдат направени по проекта. Интересното, което също така е предвидено в този проект, е изграждането на две терминални станции, така наречените киоски. Като един ще бъде, терминал ще бъде поставен на самия паркинг, другия ще бъде пред спортна зала Младост. Това представляват едни компютри с тъчскрин, на които компютъри ще бъдат вкарана информация за всички търговци на неделния пазар и ако човека, който търси съответната фирма, знае името и може да бъде намерена точното и местонахождение на съответната фирма, какво продава тя, с какво се занимава и къде се намира на този пазар. За турската община Узюн-Къпру, партньор по проекта, финансиращия орган е предвидил други над 250 000 евро. Средствата ще бъдат инвестирани също в изграждането на автопаркинг. Съкращение на сроковете за издаване на различни документи, подадени в Центъра за обслужване на гражданите в общината, предлага на Общинския съвет кмета Иво Димов. Вместо за 10 работни дни, обикновената услуга да се извършва за 5 дни. Съкращение на сроковете се предвиждат и за услугите, предлагани в отдел приходи към общината. Обикновената услуга да се изпълнява за 3 дни, а експресната в рамките до 8 работни часа, пише в докладната.
Знаете, че ние предприехме доста дейности, свързани точно в тази насока с подобряване на обслужването на граждани, намаляне на административната тежест. Знаете, че от близо вече един месец община Димитровград работи с ново работно време, т.е. ние отваряме гишетата ни в 7:30, за да има възможност гражданите, които са на работа от 8 или от 9 часа, да имат възможност да свършат работата си в общината. Същевременно в тази насока и работим по изграждането на нов сайт, изцяло обновен сайт на община Димитровград. Може би в рамките на следващите няколко месеца ще имаме готовност да предприемем конкретни стъпки в тази насока. Дали ще финансираме със собствените средства или ще търсим някоя програма от Европейския съюз, това ще решим допълнително, но идеята е да предложим над 20 онлайн услуги, които ще спестят време и разходи, разбира се, на гражданите, пък и според мен това е бъдещето в развитието на всяка една институция. От началото на месец юли в сила е ново работно време на Центъра за обслужване на гражданите в отдел приходи. Там обслужването за граждани и фирми през лятото започва в 7:30, вместо с час по-късно. От 1 август ще започне раздаването на ваучери за декодиращи устройства за цифрова телевизия в Хаско, съобщиха от дирекция социално подпомагане. Самите устройства ще се получават в магазините за техника, които все още се уточняват. Цифровизацията не засяга абонатите на кабелните оператори, които нямат нужда от декодиращи устройства. 2123 социално слаби в Хасково имат право да получат ваучер за декодиращо устройство за цифрова телевизия. В минерални бани те са 187. Списъците на правоимащите ще бъдат разлепени в пощенските станции, където ще се раздават ваучерите. За Хасково това са Централна поща и пощенски клон номер 3 в Орфей. Специфичното, което трябва да се знае, че списъка е изготвен в две части. Като първата част от буква А до буква М ще се предоставят ваучерите на лица в Централна поща. Втората част от буква М до буква Я ще е в клон 3, това е в квартал Орфей. А за изнесеното работно място целият списък в пощенската станция в село Минерални бани. Помощта ще се получава след представяне на личен документ или на пълномощно. Целостта на ваучерите не трябва да се нарушава, за да бъдат приети в магазините, които ще раздават декодерите. За сега не е ясно каква ще бъде стойността на ваучера, иначе в магазините декодерите струват между 40 и 60 лева. Тези, които нямат възможност да приемат цифрова телевизия чрез своите телевизионни приемници, трябва да подпишат декларация преди да получат ваучерите си. Тази декларация се попълва, връща се на гишето, където има наш служител, който предоставя ваучера, подписва се, описва се кой е номер ваучер и съответно отива в определения магазин. На гишетата на пощенските станции ще има разлепено също информация, къде ще бъдат предоставени съответните декодери. Широко рекламираната цифровизация заради изискването на Европейския съюз за спиране на налоговия ефирен сигнал от 1 септември. Това обаче касае само и единствено ефирната телевизия. Абонатите на кабелните оператори ще си получават цифровия сигнал, без да им се налага да правят или купуват нищо. Още повече, че ползата от услугата цифрова ефирна телевизия е спорна, понеже предлаганите канали се броят на пръстите на едната ръка. Положението в България едва ли ще се промени, понеже телевизиите ще трябва да си плащат, за да бъдат разпространявани ефирно, а в другия случай операторите им плащат авторски права, за да ги разпространяват. Трима състезатели от Хасково са с шансове за номер едно в своя клас в четвъртия кръг от републиканския шампионат по картинг, който ще започне в събота в Хасково. Традиционно той се провежда в два дни. Различното този път е, че гонките ще са на изкуствено осветление. Това се налага заради очакваните високи температури в събота и неделя, уточняват от картинг пистата. В събота тренировките са от 16:30, а стартовите в 19 часа. Надеждите за класиране са свързани с местните пилоти Максим Харалапмиев, клас мини, до момента втори в генералното класиране, а в клас Ротакс Джуниор с Симеон Симеонов и Николай Ангелов. Симеонов е шампион за 2012 година, отново водач класирането.
Най-високия клас 125 кубика ще вземе участие добре познатия на хасковската публика пилот Владимир Арабаджиев. Той е единственият българин, имал шанса да се състезава в шампионата на Формула 3. И за двата състезателни дни входът на пистата ще бъде безплатен. Такива бяха новините в днешния ден. Останете с прогнозата за времето и програмата на ETV. От мен хубава и спокойна вечер. Цялата страна ще бъде много горещо. През нощта ще е ясно, през деня слънчево, след пладне горещо с максимални температури между 31 и 36 градуса. Вятърът ще бъде доумерен от запад. Атмосферното налягане ще остане без съществена промяна, близко до средното за месеца. Утре над Хасково ще бъде много слънчево и топло. Максималните температури ще се покачат с още 1-2 градуса и следобедните часове ще достигнат 36. Ще духа лек вятър от запад. През следващите няколко дни времето в Хасково ще остане слънчево и топло с температури около 33-34 градуса. Едва в събота е възможно за облачаване, но без валежи. Вятърът ще бъде тих до умерен. Атмосферното налягане ще е близко до средното за месеца.